Да. Петър! Петър, пришли! Ей, ты что-то что-то? Махни, опа! Ей! Ето и го! Ето и Ваня и Валентина! Петър! Ушли Io vedi capo. Fatti baby tu guarda capo. Fatti baby tu. Dai baby tu mano. Абе, търчате? Вака, не ти помогна? Ние вака го. Ама без вака и... Не вака го. Вака не му дай. Не вака го държаме. Той ще хлеб и дека му го ваде сега. Айде. Не маме не си бъди. Леле, пешачай не, търчай не. Айде, търчайте. Айде, крени ga надо. Айде, опа! Прова не гледат. Опа, не го поне. Души го бебето, гуши. Айде. Не хоче. Еви си го къс. Чекай, Петър ти го. Гуши го бебето, гуши. Ай, здраво направите. Ай, здраво. Здраво. Айде, здраво направите едничка. Айде, здраво, мама. Айде, дай Айде, ръчите. едничка. Здраво. Пусти го. Мой се люти, бе. Види го бебето, види как скока. Скокай ти. Ала, за мускули как. Скокай ти, мама, скокай. Тук имате едно, що свири, то че стегне сапи, свири. Ето. Баската.